кажи. Did Miss Cindy do a great job? Okay guys, how do we learn? We learn by listening to something over and over and over again, right? Как научаваме нещо? Когато го слушаме отново и отново и отново го слушаме и накрая го запомняме, нали така? And let me see your hands for how many of you have heard this message for the first time. Искам да чуя, да видя колко от вас чуват това нещо, което ви казахме за първи път. Someone's talked to you about Somebody's this. heard it for the first time. Raise your hands high. We want to see those hands. Искам да видя кой чува това за първи път, че трябва да предпазваме тялото си, да не Okay, I'm going to break it down. позволяваме никой да го докосва. Yes. Значи знаете това нещо. Чували сте го и преди. I'm going to break down what Miss Cindy said in some very simple terms that you can understand and you can share with your friends and you can share with your moms and your dads and your grandmothers and your grandfathers and your neighbors and your aunts and your uncles. Искам сега да повторим всичко това, което чухме до сега накратко, за да може да го запомните. Това са кратки правила, които може да споделите с другарчетата си, може да разкажете вкъщи какво сте научили днес. Number one, your body is the temple of God. Първото нещо, което трябва да запомните е, че вашето тяло е храм на Господа. To be protected. И трябва да бъде предпазено. To be guarded. И трябва да се пази. No one is to touch your private parts. Никой няма право да го докосва на странни места. No one. Никой няма право. We all have a personal boundary that's an invisible fence. Всеки един от нас има лично пространство, което представлява една невидима ограда около нас. Somebody comes inside that personal fence and tries to touch your personal boundaries. Ако някой наплуе отвъд тази ограда, т.е. се приближи твърде много до вас, или опита да докосне някоя ваша интимна част, какво трябва да извикаме? No! You get a deep no! Отвътре така силно го извикайте. Excellent. Браво, точно така. Then what do we do? The third thing we do is what do we do? После какво правим, като извикаме? Immediately. Веднага. You do not let them convince you otherwise. Никой не трябва да ви убеди в нещо друго. And who do we run to? При кого да бягаме? We run to our safe person, right? При доверен човек. Майка, баба. Someone we trust. Exactly. Точно така. And when we get there, what do we do? И като стигнем при този човек, какво правим? We tell them what has happened. Казваме всичко, което се е случило. Because when someone touches you, they don't want you to tell anybody. Защото ако някой се опита да ви докосне, те какво ще ви кажат? Да си мълчите, нали? They may scare you. Може да се опитат да ви заплашат. They may say, if you tell, I will hurt you. Може да ви кажат, ако кажеш на някой, ще те нараня. If you tell, I may hurt your mother. Ако кажеш на някой, аз ще нараня твоята Or майка. your grandmother. Или баба ти. Or your father. Или баща ти. That is a lie. Това е лъжа. There are people in your life that will protect you. Има хора във вашия живот, които ще ви предпазят. So we say no. Така че първо казваме Run. После бягаме. We tell. На трето място разказваме. And if you cannot get away, и ако не можете да се измъкнете, you still tell. Ако не ви вярват, продължавате да го казвате, да го повтаряте. And you tell until someone believes you. Казвате го на всички ваши близки хора, докато най-накрая някой ви повярва. Sexual abuse is very hard to hear. Защото хората понякога се затварят ушите за сексуалното насилие. Sometimes grown-ups want to say, well, that didn't really happen. Понякога родителите или възрастните могат да кажат, не вярвам, че е станало такова нещо. Maybe you made that up. Може би си го измислил. You see, it happened to me when I was very little. Вижте, това ми се случвало и на мен, когато бях малка. And there were people in my life that didn't believe me. И аз като казах на хората около мен, те не ми повярваха. So now I spend my life затова сега съм посветила живота си teaching you, на това да ви науча, teaching little children и други малки деца, освен вас, how to protect themselves, как да се предпазват, so that we can stop за да можем да спрем sexual abuse, сексуалното насилие
for children all over the world. на деца по целия свят. Because you deserve, children everywhere deserve to grow up healthy and Защото pure. всички деца по света, вие и другите деца, които познавате и които са по света, всички те заслужават да растат здрави, чисти, неопетнени. And with their sexual boundaries intact. И да издигнат граници около себе си, които никой няма право да нарушава. If someone has touched you, Ако някой ви е докосвал, ако това ви се е случвало, it is not your fault. трябва да разберете, че това не е ваша вина. Do not carry that shame. Не носете този срам. Shame on that person. Срамът е за този, който го е направил, а не за вас. Because God's word says, Защото Божието Слово казва, whoever receives a child in my name receives me. който приеме едно дете, приема мен. But whoever should cause one of these little ones to stumble or to sin, Но който съблазни едно от тези малки деца, it would be better for them to have a millstone tied around their neck за него ще е по-добре да си окачи воденичен камък на шията and dropped into the depths of the sea. и да се хвърли в морето. Do you know what a millstone is? Знаете ли какво е воденичен камък? Не. It's a huge piece of concrete that they used to use in biblical times to press the wheat down for Това bread. е огромен камък, който в миналото са използвали, за да мелят житото и да си правят брашно. Това е огромен и тежък камък. Think of the biggest rock boulder you can think of, Помислете си най-големия камък, който някога сте виждали в живота and си. then make it 3 times bigger. И си помислете за още 3 пъти по-голям камък. That would hurt. Това няма ли да е болезнено да си го окачиш на врата? So Jesus is very, very specific Какво about означава how това? much he loves his little ones. Че Бог толкова много обича своите деца. Boys and girls, do y'all have any questions for Miss Cindy or for me? Имате ли някакви въпроси към мен или към мис Синди? Искате ли да попитате нещо? Има ли нещо, което не сте разбрали от това, което чухте? It's a lot to process, isn't it? Доста lot to think е about. някакъв въпрос, може да го зададете на вашата учителка Диляна. Or you can find myself or Miss Cindy around the camp all week. Нас може да ни намерите, ние ще сме тук цялата седмица с вас. And I just want to tell you guys, y'all have been such great listeners. Искам да ви кажа, че бяхте страхотни, слушахте много внимателно. So let's give yourselves a hand.